На живо по канал 3 гледате всяка сутрин. Сега започваме разговор с Асен Агов. Разбира се, темата, която ще си говорим с него е, че все пак Ердоган стигна до еднопартийно управление, след като в историята за първи път имаше предсрочни избори, геополитическите интриги, въобще какво се случва на Балканите. Разчитаме на анализ на Асен Агов. Добро утро! Добро утро! Преди обаче да си поговорим за това, което се случва в Турция, Гърция, разбира се, и в България, да отидем към това, което се случва, протестите, които виждаме на полицаи, и това, което правителството ни каза, че оттегля текстовете от бюджета, проектобюджета за 2016 година, а реформата, намеренията за нея ще се случат през закона за МВР. Това полезен ход ли беше за правителството и ще тушира ли протестите? Това беше ход, извършен под натиск. За никое правителство не е добре да извършва дейност под натиск. Натискът беше нелегитимен. Искам да подчертая това нещо. Той изправи на ногти стотици хиляди софиянци, които бяха блокирани по улиците на София. От друга страна, това създаде много негативно отношение към полицаите. Още по-негативно отношение. Тоест, в случай двете страни са губещи. И правителството, и полицаите. Полицаите като обществено мнение, което още повече се влуши, а правителството за това, че отстъпи под този натиск. Въпреки това, искам да кажа, че пътя е този. Пътя на преговори. Начина, по който бяха внесени поправките в, или точките в закона за бюджета, изглеждаше нелогичен. Изглеждаше сякаш е изваден от вътрешния джоб на финансовия министър, а не след разговори. Разговорите са пътя, по който трябва да се решат тези проблеми. Аз съм убеден, че разумните полицаи също искат реформа, защото нито могат да се возят в старите си опели, които са по 15-20 години и които харчат вече много гориво, нито могат да извършват нормални разследвания, защото нямат съвременните технически средства. Ако гледаме сериала от местопрестъплението, виждаме хората с какви технически средства разполагат, за да разкриват престъплението. Ще кажа още нещо. Тук при нас е доста допотопно. Мисля, като все още има фотоапарати, които не са дигитални, работят с лента, което е много по-скъпо, представете си за какво става дума. Но ще кажа още нещо, което беше свързано с новините, които току-що гледахме. Убитата млада жена или младото момиче в Сливен е било заплашено няколко пъти. Уведомена е била полицията и въпреки това се стига до този трагичен край. Ето, за това хората са недоволни. Колчем сме се обърнали към полицията за някаква помощ, толкова пъти ни е било отвръщано с безразличие, за да се изразя най-меко. Тоест, самите полицаи имат много сериозен проблем с това как си вършат работата, как хората гледат на тяхната работа и могат ли хората, които им плащат заплатите, ние с вас им плащаме с нашите данъци заплатите, да разчитат на тях. Това, което, може би, вие говорите, това, което Костов каза тук пред уикенда, че не е лошо да си получават привилегиите, но когато сгрешат или бъдат така хванати в вина, да това нещо да им се отнема като привилегия. Неотдавна прочетах миналата седмица, че вътрешните разследващи органи на министерство са направили проверка по пътната полиция. Разбира се, тя е била, те са били под прикритие, извършвали са малки нарушения, за да ги спират полицаите, за да видят как ще реагират полицаите. Какво се оказва? Че от 60 проверени поста, само един не им е поискал подкуп. Това не е само проблем на нас, които караме кола и които може би извършваме някакво нарушение. По-добре е да не извършваме, разбира се. А също е проблем на полицията. Ако те са отишли там, за да взимат по 20 лева от спряна кола и плюс това искат 20 заплати, тези две 20-ти някакси не се вързват. Искате справедливост в полицията? Не, просто, наистина полицията трябва да заприлича на европейска полиция. Вижте полицията в Гърция, вижте в съседните страни полицията, стегната, спретната полиция, на много места тя е в услуга на хората, а не да им създава проблеми или пък да генерира по този начин несигурност в цялото общество, както е впрочем случая. Много ли се даваше и този пример в Гърция, в Грузия, извинете, грузинския модел? Вижте, професионалната ми съдба ме отведе много пъти в Грузия.
И винаги съм любопитствал за тази твърде интересна практика, която е приложена от тогавашния президент Михаил Саакашвили. За една нощ уволняват всички полицаи. По същия начин корумпирани, по съветски модел, милиционери от най-тежък вид. Всичките ги уволняват за една нощ. 6 месеца Грузия е без полиция, докато подготвят новите полицаи. Никой не усеща разликата. Да, е това. Никой не усеща разликата. Идват новите полицаи. Ако знаете сега тези момчета и момичета, които са след минали тези курсове на обучение, са любезни, възпитани. Някои от тях говорят, или повечето от тях говорят сносен английски, за да могат да ориентират и онези хора, които не са грузинци. Тоест, една друга култура лъха от тази полиция. И както виждате, въпреки че Саакашвили си отиде като президент, въпреки че това правителство си отиде, сегашното правителство, което беше много критично към предишното, остави цялата тази това наследство да работи и то да работи в полза на грузинците. Добре, да отидем към една дата, която всъщност днешния ден ни подсказва. 9 ноември, падането на Берлинската стена. Случая, нали знаете как става? Как става? Как се случва цялата история? Тогавашният лидер на тогавашната Германска демократична република прави един лапсус на пресконференцията. Когато му задават въпрос дали всички трябва да се отворят всички пунктове, и той казва да, доколкото ми е известно. В следващия половин час пресконференцията е предавана на живо по германската телевизия. След половин час хората се втурват и събарят стената. Това става след един лапсус. Неизбежно щеше да се случи, защото германците бягаха през Унгария и през Австрия, отиваха в Западна Германия. Тоест, дали щеше да стане този ден или щеше да стане месец по-късно, защото тогава Европа беше залята от протести, включително и България, включително Румъния, Чехия и така нататък. Но това е куриозът на историята. От друга страна, сега, когато се замислим 26 години по-късно, дали бившите комунистически страни постигнаха онази мечта, която светеше в очите им в 89-та година? В много отношения да. Повечето страни като нас и като всички онези, които бяха в така наречения комунистически лагер, живеят по-добре. Част от цивилизования, свободния свят и в същото време са свидетели на всички недъзи, които и то в изострен вид, които съпътстват свободното общество. Корупцията, престъпността и така нататък. Докато в олегналите демокрации са намерили пътища да решат тези проблеми, ние все още търсим тези пътища, някога и на Орлов мост, чрез протестите на полицаите. Трябваше ли тази революция преди 26 години да бъде нежна? Много така се говори в обществото. Дали не сме избрали отново и не сме заложили на грешната карта? Дали е нежна, не знам, защото за мнозина тя беше много груба. Съвсем не беше нежна. Тя отхвърли много хора в обществото. В същото време трябваше да бъде избегнато отмъщението. Спомням си една случка, когато разпарени антикомунисти в началото на 90-те години искаха да избесим комунистите по стълбовете. И аз им казах тогава, добре, дайте, аз ще ви купа въжето, а вие се справете с останалата част. Кой е първият желаещ? Никой не пожела. Защото мъстта, която е абсолютно основателно съществува в съзнанието на хората, до изпълнението на тази мъст има една страхотна морална граница. Тази граница не беше прекрачена никъде в Европа и аз мисля, че това беше от полза. От друга страна, мнозина ругаят за това, че бившите комунисти на практика овладяха част от икономиката, за това, че забавиха процеса, така както го направиха в България, но в крайна сметка резултатът е положителен. Това, което казваше и така на времето покойният вече президент Желю Желев, че така вина вижда в това, че Тодор Живков не е бил осъден за член първи. Можем да търсим много вини. Най-вероятно той е трябвало да бъде осъден. Но онази съдебна система в онзи зародишен вид, която всъщност беше създадена за да страдаме днес от нея, а не да я ползваме като орган за справедливост, нямаше как
пропита от комунистически кадри, нямаше как да свърши тази работа. Търсеха всякакви начини, за да затлачват делата. Включително и делата за ужасните лагери, където са били затварани противниците на комунистическия режим. Впрочем, десетки хиляди, мнозина от тях намерили смъртта си в тези лагери. Така че сега, когато поглеждам нещата от времето, от кулата на времето, виждам, че много от това, което сме си мислили, отгоре всичко бяхме и недостатъчно подготвени, не знаехме как се живее в демокрация, не знаехме какво значи свободен свят, някак си прекалено много се надявахме, че всичко ще се случи бързо. Тогава не сме си давали сметка колко много са спирачките, които ни пречат да осъществим бързия преход. Разбира се, в България беше особено мъчително, тъй като бившата комунистическа партия, вместо да отстъпи властта, се вкопчи в нея, дори тръгна да печели избори, за да доведе страната до няколко катастрофи. Защото аз съм убеден, че бившите комунисти не могат да управляват в демократичен режим. Може би и това така съвпадение на датите дава повод на някои анализатори така да напомпат мускули и да говорят за преврат, особено това с обвързвайки го с протестите на полицаите. Мислите ли, че има нещо рационално в това, което... Мирише на подготовка за това. Всеки, който е чел история и който се е занимавал с политическа история преди всичко, знае, че такива събития, може би започнали спонтанно, могат да доведат наистина до много сериозни последици и са в ущърб на обществото. От тази гледна точка има още един упрек към тези полицаи. Ако те си позволяват да нарушават закона утре, никой няма да им вярва тогава, когато искат другите граждани да спазват закона. Сиреч, а законността е основата на свободния живот. Ако законността не се гарантира от онези, които трябва да я гарантират, това разрушава обществото. И тогава започва да мирише на преврат. И идват военните, които си мислят, че могат да въведат ред. Те въвеждат ред с насилие, но в крайна сметка винаги една диктатура на военните води до катастрофа на страната. Добре, да отидем към това, което се случва в картата на Балканите. В Турция първи предсрочни избори. Идеята беше Давутоглу да вземе така еднопартийно да бъде правителството там в Турция. Разбира се, не и без натиска на Ердоган. Мислите ли, че това беше правилният ход? Турските граждани са го решили. Да. В свободни избори. Дали е правилен или не, не е моя работа да ги съдя. Но трябва да подчертая, че резултатите от изборите показват, че обществото в Турция е силно разделено. Разделено е между онези, които извършиха изграждането на Турция по съвременен републикански тип и онези, които се връщат към консервативните религиозни традиции, за жалост не винаги вещаещи напредък на страната. Разделена е и по икономически път, защото част от големите компании на Турция, които бяха устоите на растежа в Турция, бурния растеж на Турция в последните десетилетия, сега са под прицела на правителството, но за сметка на това компании, които идват от Анадола, т.е. от властовата база на сега управляващите, започват да набират сила. Това допълнително разделя обществото. И т.е. големия проблем пред Давутоглу и пред Ердоган е дали ще могат да обединят отново нацията. Защото разединена Турция, при страстите, които бушуват там и при етническите напрежения, които съществуват там, при една война, която е до сами границата им и 2 милиона бежанци вътре в Турция от тази война, много лесно може да се възпомени. И тук вече това ни интересува жизнено. Ние виждам с очите си как се поддържа диалога с Турция, да имаме непрекъснато информация за това, което става от самото турско правителство, и в крайна сметка да търсим решение заедно на всички тези проблеми. Не можем да не гледаме с тревога на това разделение на турското общество. Добре, за стратегическият анализ на Давутоглу, въпрос е дали ще бъдат върнати границите на Османската империя, така както се говори. Това са, как да кажа,
невъзможни неща. Невъзможни неща са, защото границите на Европейския съюз са ясно определени. Има още граници на близките до границите на Европейския съюз страни, които са част от Европа. Това са Грузия, Армения, Украина, Молдова и така нататък. Това са все европейски страни. Прекрояване на границите от типа на това, което извърши Путин в Крим, е невъзможно по-нататък. Още по-малко е възможно с правителство в Анкара. Каквото и да е това правителство, освен ако не е някаква диктатура, която отблъсква Турция и от Атлантическия съюз, и от преговорите с Европейския съюз. Тоест, интеграцията на Турция в Европа, несъмнено, е трудна задача, но тя ще предотврати това, което кара някои наблюдатели да се опасяват възстановяването на Османската империя. В същото време обаче има едно предупреждение. Този ентусиазъм пост-османски на господин Давутоглу възбужда действия, които започват да влияят върху мюсюлманските общности, включително и върху българската мюсюлманска общност. Има действия, които са неприемливи. Например, част от имамите или техните заместници получават заплати от турската религиозна служба, държавната религиозна служба. Това са неща, които са недопустими. Недопустимо е турски дипломати да ходят и да агитират по избори и така нататък. Тоест има неща, които трябва наистина да се оговорят вътре в тези добри отношения, които имаме с Турция, наложени впрочем от цялата драма с бежанците. Това всичкото трябва да бъде оговорено и да бъде премахнато. Това представлява заплаха за тъканта на България. Отгорно всичко представлява заплаха и за тъканта там, където има големи ислямски общности. Турция не може да има претенции за някакъв халифат. Вчера, между другото, в световния обмен видях, че все повече се говори за това, че има спящи клетки на ислямска държава на Балканите. Как ще се противодейства на това нещо? Там трябва да си свършат работата службите. Ние с вас, колкото и да го говорим, няма да намерим решение. Те си имат методика, знаят как да проследяват тези неща. Там, където не знаят, че се научат, но не се научат на наш гръб. Но във всички случаи това е тяхна работа. Изобщо предизвикателствата пред службите за сигурност, разузнаване, контрразузнаване, полицейско разследване са много сериозни. Гранична полиция. Защото цялото това напрежение всъщност трябва да бъде предотвратено от техните действия, за да можем ние гражданите да живеем спокойно. А в същото време те нагнетяват напрежението чрез тези, бих казал, съмнително законни, дори и незаконни протести. Как ще обяснявате това, че ислямска държава иска именно агресията да е насочена срещу тях? Те да бъдат така агресора. Предвид и това, което се случи с руския самолет, оказа се, че е бомба, пък още преди това ислямска държава излезе с позиция, че те стоят зад това нещо. Историята с руския самолет става колосално нещастие, защото това са хора, които мерцина си отидаха заради амбициите на Кремъл да се бърка в Близкия изток. Ако трябва да кажем кой е основният виновник, основният виновник е Кремъл. Какво прави Кремъл в Сирия? Поддържа един сатрап, който по никакъв начин не може да бъде да остане на власт. Тоест, спящите клетки на ислямска държава всъщност са не някаква организация, поне това чета и от анализите, всъщност представлява, как да кажа, ентусиасти, разпарени ентусиасти, които искат да извършат подобни действия на европейска територия или в други територии, с оглед на това да докажат своята вяра. Едва ли има толкова сложна организация, чак да има спящи клетки и така нататък. Това иска много голям ресурс за поддръжката му. Ресурса главно се харчи в Ирак и Сирия на ислямска държава. Впрочем, като заговорихме за руския самолет, вижте как иронично се повтаря историята с малайзийския самолет, който беше свален от подкрепените от Кремъл бунтовници в източна Украина. Доказано, че е свален там. И виждате как светът някак си повтаря своите нещастия
и те се струпват върху главите на онези, които най-малко имат нещо общо с тях. Така беше и с малайзийския самолет, така беше и с тези руски курортисти и деца, които си отидаха мръцина заради някакви болни глобални амбиции. Такава амбиция беше на Путин в източна Украина, провали се. Сега същата амбиция е в Сирия, за да замаже историята с източна Украина. Тоест, ако говорим за злото, то се ражда в главите на хора, които са извън контрол. Ясно. Очаквате ли през 2016 година нещата в Сирия да се разреши този конфликт? И да има воля за неговото разрешаване или напротив? Иска ми се, дали очаквам, не мога да кажа. Защото е много сложно, много сложна конфигурацията там. Много ми е любопитно от тук нататък какво ще прави Кремъл в Сирия. Дали ще изпрати повече войски, за да отмъщава за гибелта на тези руснаци, защото ще бъде под такъв натиск от руското обществено мнение, колкото и контролирано да е то от държавните медии. А от друга страна, изпращането на повече хора означава и повече рискове. Тоест, това е ситуация, в която ролята на Кремъл в сирийския конфликт подлежи на много сериозен анализ. И най-накрая подлежи на един голям въпрос. Може ли да издържи Кремъл или не може? Чета изследванията на, може би, най-надежната организация за военен анализ, Джейнс, която е в Лондон. Ами, това струва 2 милиона и половина долара на ден на руснаците. При закъсала икономика. Тоест, фактора Русия остава голям въпрос в сирийската сглобка. Изчезна ли фактора Русия при сегашния, бих казал, някакси скучен или как да го нарека, малко безучастен поглед на нашите съюзници, Съединените щати и част от Европа към конфликта в Сирия, някакви половинчати действия, които не водят до резултат, могат само да усложнат конфликта и да докарат повече беженци тук. Ако обаче се намеси нормалния свят, цивилизования свят, простете, но никой не може да му убеди, че високо обучените специални части на Европа и на Съединените щати не могат да се справят с тези гангстери от ислямска държава. Как си обяснявате обаче позицията на Съединените американски щати, която остави Русия да доминира в разрешаването? Ами, не ги остави, не остави Русия. Просто Русия, в случая Путин, защото не бих говорил за цяла Русия, не искам да хвърлям петно върху цялата страна, това е нейното ръководство в момента, е решило да действа по този начин. Трябва да се признае на Путин, че като истински авторитарен лидер, той винаги надушва слабите места, слабите страни на своите партньори. Той, според мен, надуши слабата страна на правителството на Обама. Обама си отива, не е ясно кой ще бъде следващия президент. Америка влиза в един такъв несигурен период и той действа. Действа като, как да кажа, това е инстинкта на човека, който е готов да престъпи закона. Търси слабото място, примерно незаключената ви врата, за да ви влезе в дома. Това е примера. И това е поведението, което може да обясни действията на Путин. Отгоре на всичко, нашия свят сякаш не е готов да влезе в тая тоналност, да действа по същия начин, както действа Путин. А трябва наистина много сериозно да се замислим за собствената си отбрана. Yes. Какво правим, за да наистина да имаме възпиращите средства, да не си позволява никой, т.е. да си сложим алармена инсталация над вратата вкъщи. Казахте нещо много интересно. Обама си отива. Сигурно ли е това, че Обама наистина... Не, това е последния му мандат. Това е последната година, до година влизаме в последната му година на мандата. Обикновено тези президентства при втория мандат са много вече слаби, никой не обръща внимание. Администрацията гледа напред как да се нагоди към следващите началници. Това е живота във Вашингтон. И това се повтаря с всеки президент. Не казвам, че е добро, нито казвам, че е лошо. Такъв е живота в Америка. Обаче хората, като Путин, използват тези слабости на демокрацията, за да я атакуват. Добре, благодаря ви за този анализ. Асен Агов в студиото на Всяка сутрин. Сега обаче отиваме към новините и Яна Мойсеева.
Ден на траур днес е обявен в Сливен. Очаква се да бъде прокуратурата в града да поиска постоянна мярка за държане по стража на убийца на момичето в петък. Подробности за тази още новини след секунди.